През изминалия уикенд в Интерекспо център град София се проведе поредния кинолошки празник за любимите ни четириноги приятели, чието стопани имаха възможността да покажат екстериорните им качества пред експертите и от чужбина. Интересът към мероприятието бе голям и макар, че съботния ден бе работен, участниците далеч надвишаваха броя от 150. Здравейте, аз съм Деница Стоянова, а днес с екипът ни се намираме в град София, Интерекспо център. Тук сме, за да отразим поредната кинолошка изложба, която обещава доста качествени екземпляри и рекорден брой записани участници. Останете с нас до края, за да видим как ще протече тя и да се запознаем с по-атрактивните кучета в днешното мероприятие. Начало на изложбата бе поставено точно в 12 часа, с официално откриване, на което председателят на Федерация по кинология за Европа, господин Тодор Тодоров, представи официалните лица на събитието. Връчи плакети на почетните гости и приветства с добре дошли записалите се участници, любители и кинолози. Днес имахме възможността да станем свидетели на две успоредни изложби, специализирана за породата средноазиатска и кавказска овчарка, която се проведе в първи ринг и цацип за всички породи във втори ринг. Гостите от чужбина бяха експертите в кинологията Електрон Дементиев от Русия и Богдан Патински от Украина. И докато работата по отсъждане екстериорните качества на четириногите и в двата ринга върви, ние се отправяме към следващите участници, търпеливо чакащи своя ред, за да научим повече за емоциите, които ги вълнуват, как се чувстват на подобно събитие и с какви очаквания са те от него. Чакащ своята изява в екстериорния ринг днес е един изключителен представител на ловните породи – ирландски териер. Тези кучета се срещат сравнително рядко в България, но винаги предизвикват симпатиите на минувачи с миловидното си излъчване и закачлив характер. Ирландски териер е прочут с това, че е верен защитник на бедняка, страхотен помощник на фермера и задължителен предружител на всеки един истински джентълмен. Той е смело и много интелигентна куча. Намираме се на една кинолошка изложба в средата на месец септември. Кажете ни първо, как решихте да се включите в нея? Видях обявата по интернет и реших да дойда от Русе съм и дойдох с моето куче ирландски териер да го представя тук на ловната общност. Това е едно невероятно куче и всъщност рядка порода за България, но с отлични работни качества. Кажете ни малко повече за тях. Да, така е. Тя е древна порода, доста легендарна. По принцип нейните гени не са променени през годините, не е селектирана толкова много. От преди 300 години някъде са известни първите източници за нея по островите на Великобритания и на Ирландия. И главно ги ползват за, както е ясно, териерите ловят главно по земята, не са птичари, за зайци, за други дребен дивеч по земята, лисици, така язовци, порове. В днешно време в Чехия ги използват доста често и за дива свиня, по 3-4 се пускат и заграждат плячката, докато ни дойде ловеца, за да свърши работата. Още през 18 век много селени в Ирландия имали кучета, които приличали на съвременните ирландски териери. Зоотистите кучета помагали на хората да се справят с големи стада коне, които отглеждали. През 1875 година представител на породата ирландски териер за пръв път бил показан на кучешко изложение и породата станала популярна веднага. Кучетата от породата станали известни като рижавите дяволи и добили голяма популярност заради страхотните си качества на помощници в лова. Как вие самия се спряхте на тази порода? Какво ви грабна в нея и използвали ли сте някога работните им качества? Породата не ми е толкова отдавна известна. Всъщност кучето е на 3 години. Аз от преди 4 години знам повече за породата. Те ви казахте, че е рядка за България. Спрях се, защото си парам по кучета с бради и с твърд косъм. Преди съм имал ризен шнауцер, имам Уест Хайленд териери и те са така по-космати. И не съм използвал. Главно ги ползвам за изложби и за разплод ще ги пазя. Имам двойка от тая порода и ще си ги пазя. Няма да ги пускам много по горите.
Тези работни породи всъщност имат много енергия в себе си, която трябва да бъде изразходена. Кажете ни какви са грижите, които ежедневно трябва да полагаме за тях и каква всъщност е тренировката и начинът им на отглеждане? Ами аз лично ги измарям с велосипед всеки ден или с апорт си правим тренировки, за да може да спят спокойно. Много добра тренировка е с велосипед, ако не се използват наистина по предназначение. И в градска среда става, и извън града. Кажете ни какви са стопаните, за които са подходящи? За млади хора са определено, за активни хора, които обичат да спортуват, които не се спират затворени на едно място. Кучето обича да има движение и не е хубаво да стои затворено. Трябва да мисли много, трябва да му се дават задачи и така. Коя поред изложба е това за вашето куче? Мисля, че около пета. Изложба. За първ път към тази федерация идвам да се представя. Очакванията ви от днешния ден? Да спечелим. Красиво, дисциплинирано и силно привързано към своя стопанин куче. Така може да бъде описана породата Акитаино според собственика на следващото четириного, търпеливо изчакващо своя ред в екстериорния ринг. Малко преди старта на днешната изложба ви засичаме тук с вашия домашен любимец, който наистина е прекрасен и доста хора го бъркат като порода. Нека да кажем малко повече за самата порода, за цветовете, които можем да срещнем и какви са очакванията ви от изложбата днес. Това е японска акита или акита ино, като цветова гама, примерно майка му е тигрова акита, баща му е бял, има с бежева окраска. Породата наистина има около 6 цвята, мисля. Очакванията ни са просто да видим как е. За първи път сме на такова събитие и очакваме с нетърпение да започнем. Колко често всъщност можем да срещнем породата в този цвят? Това ли е най-редкият цвят за тях? Да, това е един от редките цветове. Познавам, може би, още двама човека с такава бяла акита. Наистина доста трудно се познава породата заради цвета. Бъркат ни за хъски, бъркат ни за подстриган самоед, но той е японска акита. А как се спряхте вие на породата? Какво ви грабна в нея и какво е най-характерното за тях? Най-характерното за тях е, че са доста лоялни към стопанина, по-привързани са към него, отколкото, примерно, немската овчарка. При тях често се среща, ако сменят стопанина си, да не могат да преживеят загубата. Спечелиме това, че мога да го обуча още на 2 месеца, вече беше обучен и че сме едно цяло. Това е. На каква възраст е в момента той? На 8 месеца. За първ път го изкарвате на изложба? Да, за първи път сме на изложба. Защо изчакахте толкова време преди да го включите в кинологска изложба, при положение, че той е четириного с отлични екстериорни качества? Не знам, може би сега събрах смелост, тъй като не бях сигурна как ще се държи в присъствието на други кучета и хора. Исках просто да го обуча първо да ме слуша наистина много добре и след това да имаме контакти извън вкъщи. Желаем ви много успех! Много благодаря! Тук можеха да се видят и десетки представители на така наречените декорации или още кучета-компаньони. Ако има сред вас фенове на помараните, то ето ги и тях. Едни изключителни представители на порода помаран. Кажете ни малко повече за породата, за хората, които са фенове на тези четириноги или искат да се здобият с тях. О, горещо препоръчвам тази порода специално за домашен любимец, за хората, които живеят най-вече в апартаменти. Не, че за тези, които живеят вкъщи, не може да се гледат. Но това е страхотна кралска порода. Точно кралска порода, поради простата причина, че е селектирана най-вече от английската кралица Виктория. Но предисторията започва от кралство Померания, което е Северна Германия. Но до тогава все още е било селектирано и с хъски, и с много други породи. Кралица Виктория за пръв път взима най-малките представители на немски шпиц, защото немски шпиц по принцип има няколко разновидности. Това са най-дребните представители на немски шпиц – померан. И кралица Виктория прави за пръв път разводник за померани в Англия, като първият е мъжки, се казва Марк. И оттам стават, а най-големия хит в цяла Европа. Като домашен любимец, кралски представител, най-глезената порода, най-трудно за поддръжка бих казала определено, защото виждате визия и всичко, козина, всичко това се поддържа с
много хигиена, с много добра храна. Това са кралски кучета. Трябва да се глезят, много да се лигавят и много да се поддържат, за да изглеждат в подобен вид. Първото нещо, което всеки един от нас може да установи, срещайки представител на породата, е, че те са изключително красиви. Но какъв е характера, който притежават? Те са страшно спокойни кучета. И те са обучавани по принципи в самия им ген, носи, няма агресия. В смисъл, то е малко и като при хората, нали, както го възпиташ, но като нрав са страшно спокойни, на земя не лягат. Те са си принцове и принцеси. Искат мекичко, искат леготийка. Това е. Социални животни ли са и как се разбират с останалите четири ноги? Абсолютно социални. Те нямат проблем с каквато и да била порода. По-скоро другите породи имат проблем с тях. Колко четири ноги ще представите в днешната изложба? Аз лично един от моя развъдник. Моята колежка и приятелка има четири представителя. И мисля, че само ние сме представители днес на тази порода. Какви са очакванията ви от изложбата? Разбира се, очакваме да вземем купите. Бебетата. Те са най-сладкото нещо на подобни мероприятия, с мила муцунка, голямо сърце и очарователна мнителност към всичко случващо се и непознато за тях наоколо. Първите им стъпки в кинологията, първата им среща с експерт съдии и толкова много четири ноги на куп. Срещаме ви на изложбата с едно прекрасно бебе, което чака и своя ред в екстериорния ринг. Кажете ни малко повече за породата. Еми, значи това е питбулче. Породата е много хубава, много добра кучета. Както виждате, още бебенце. И ще се стремиме да спечелиме първо място. Какъв е характера на тази порода? Много хора са предубедени за тях, за агресията, която проявяват, за възпитанието, което трябва да се положи и грижите. Така ли е всъщност? И мит ли е това? Не, това е много грешна представа за тази порода. Значи много зависи как си възпиташ кучето още от малко. Всичко е въпрос на обучение. Както виждате, изобщо не е лошо. Казват, че питбулите са едни много динамични, пълни с живот и енергия, четириноги. Какви са грижите, които трябва да им осигурим? Каза, че питбулите са едни много динамични, пълни с живот и енергия четириноги. Какви са грижите и ежедневните разходки, които трябва да им осигурим? Еми да, тези кучета са много енергични, изискват много разходки, упражнения, физическо натоварване, много енергични кучета и това е много занимавка с едно такова куче. На каква възраст трябва да започнем да тренираме своето куче? 10 месеца, годинка, трябва да се развие хубаво, за да не му повредиме ставите и най-различни такива неща. Хубаво е да кучето да се развие преди да почне да се натоварва. Виждаме го в един изключително красив, но и много рядък цвят. Тези са най-редките питбули, специално тук в България. Води се питбул Бунос и са много редки, да. Имате ли конкуренция на изложбата днес? Мисля, че не. Какви са очакванията ви? Еми, че ще спечелиме. Средноазиатската овчарка или още така нареченият алабай е древна порода куче с произход от Централна Азия. Отглеждат се най-вече заради отличните им качества на кучета-пазачи. Средноазиатската овчарка е предпазливо куче, което първо се превързва към стопанина си, а след това и към вещите си. Развъждана с цел да разрешава проблеми, средноазиатската овчарка притежава независим характер, сила, смелост и отговорност. Кучетата може да са големи, но са пъргави, понякога дори се описват като котки в кучешка кожа. С силния си териториален и защитен инстинкт, кучетата от тази порода не са подходящи за начинаещи. Прецизни и умни, азиатките са подходящи за хора, които са лоялни и добри стопани. Тренирането на кучетата трябва да става с респект, за да се изгради силна връзка между животното и стопанина. На днешната изложба ти си с едно изключително много красиво и величествено куче. Кажи ни малко повече за породата. Средноазиатска овчарка. Кажи ми как се гледа едно толкова голямо куче. Трудно ли? Мисля, всеки ден трябва да се извежда. Това е много важно. Колко дълги разходки му правиш? Ние с баща ми, когато отидеме, той е пазач у него. В принципи. Спи и той всеки ден го разхожда.
поне 3 км да минат. Мисля, 3 максимум. А кажи ни малко повече за характера му. Той е повече ползвал към кучета. Към хора е добър. Мисля, той за това го оглежда. А така имаме други кучета, които са зли повече на хората. Това са изключително големи и по принцип използвани за стражеви кучета. Кажи ми как се представя като охрана? По принцип са използвали това овчарско куче за овце. Но може и да се използва за охрана. Също много хубаво куче. То е отлична охрана? Да. И си спокоен, когато стоя вкъщи? Той не е вкъщи. А за кой път взимаш участие на киноложка изложба с него? Не, за първи път дойдехме тук. И как решихте да се включите? Не знам, баща ми каза, заедно отидем на изложбата и това. Тук има изключително много представители на тази порода. Какви са очакванията ти? Очакваш ли да победиш? Да. Има някакви шансове. Мисля, 100% някакво място ще вземем. Много успех ти желая. Благодаря. На събитието камерата ни засне не една изключително древни, но непознати все още за страната ни породи. Лакото Романьоло. Едни изключителни представители от семейството на нашите четириноги приятели с миловидна муцуна, остър ум и безрезервна лоялност към своя стопанин. Тези сладури, приличащи на плюшени играчки, са още една слабо позната порода в страната ни. Има квадратно тяло. Козината е гъста и къдрава, отцветена в бяло, оранжево или кафяво. Височината му варира от 35 до 49 см, а теглото му от 11 до 16 кг. Главата му е голяма в сравнение с тялото. Муцуната е квадратна, носът е широк, очите са кръгли, а ушите са висящи. А за още по-любопитните от вас, ето и историята на самата порода. На днешната изложба се включвате с една изключително рядка за България порода. Нека да запознаем зрители един с нея. Това е Лагото Романьоло. Порода италианска се води, макар че е дошла преди 6-700 години някъде от арабския свят. Дори не се знае точно откъде. Там са намерили прием радушен хайваните. Използвали са ги по корабите да лаят и да дигат аларма. Но в Италия са им намерили друго предназначение. Първоначално са били кучета, които са за водоплаващи птици, за лов. Но след като са пресъхнали езерата и блатата в тая област Романьоло, хайванчетата се преквалифицират и сега са най-добрите търсачи на трюфели. От кога вие сте собственик на представители на породата? Малко повече от година. Какво ви накара да се влюбите в тях и да пожелаете да притежавате куче от тази порода? То не може да се каже, че е едно нещо, но те общо взето се славят като доста разумни кучета. Много обичливи, много интелигентни. И аз исках да взема на дъщеря ми едно кученце. След това ми дойде на акъла, че мога да си ги направя двойка. И така се здобих с още едно. И наистина това, което се говори за тях, е точно така. Невероятно интелигентни и умни животни. Използвате ли работните им качества или са просто домашни любимци? За съжаление не ги използвам пълноценно, макар че са научени на 100% да вършат работа и са доказали, че могат и се справят просто блестящо. За тях това е нещо, което им е, не знам, в кръвта, но стане ли въпрос за трюфели, за търсени, просто забравят всичко останало. Невероятни са. Това отношение са уникални. Има ли нещо по-характерно за породата, което трябва да знаем и за грижите, които се полагат? Те са с една по-различна космена покривка. Как се поддържа тя? Почти няма нужда от поддръжка тяхната космена покривка, освен редовно ресени. Интересно за тях е, че те нямат козина, имат коса. Доста добре е да има човек такова куче в къщи, тъй като то от него не пада нито един косъм. Нямат, не предизвикват никакви алергии. Много здрави са. Имат си някаква имунна система, изглежда, защото са стара порода. Подминават ги много лесно всички болести или ако дойдат, ще отиват много бързо. За кой път се включвате в киноложка изложба? Мисля, че за четвърти. Да, за четвърти път.
тук нямате никаква конкуренция. Какви са очакванията ви? Не мога да кажа какви са очакванията. Кучетата са доста добри. Очаквам, че ще ги оценят както подоба. Голямо бе разнообразието при представителите на ловните породи куджета. И след лагота, по-известни като отлични помощници при откриване на трюфели, ще ви срещнем и с един представител на птичарите. Срещаме ви на днешната изложба с едно невероятно куче, представител на ловните породи. Кажете ни малко повече за него. Това е Енцо, идва от Сърбия. Породата му е Дратхар на 7 месеца. Използва се за лов на фернат дивеч. Доста добре се справя за възрастта. Кога започна неговото обучение на ловните полета? На ловните полета започна този сезон при откриването, а като цяло обучението му започна от много малко, както сме го взели всъщност на 3 месеца. Какво представлява обучението на едно куче, когато говорим за лов? Всъщност зависи от вида лов, който ще използвате. За птичия лов представлява обучение в апорт, работа в вода, работа на полето. Основно това е. Сяда, да ляга. Лесно ли се подават на обучение, когато им е вродено като качество? Да, определено, когато имат ген, много по-лесно се обучава на куче. И също така има значение породата. И характера на кучето, това дали е мъжко, женско. Много неща са от значение. След като вече е показал, че може да работи правилно, кажете ни малко повече и за отношението ви към кинологските изложби, какво смятате за тях и как решихте да се включите в днешната? Тук съм по случайно всъщност. Аз случайно разбрах, че има изложба, когато дойдохме на това и решихме да се пробваме. Просто така, кучето беше с нас и решихме да видим дали мога да постигнем нещо. Важно ли е според вас кучета да печелят титли на подобни мероприятия? За мен не, защото аз използвам кучетата си за лов и като приятели. Не. Това не е чак толкова важно. Това е важно за кучета, които се използват в развъдници и други такива, които ще са за продам, примерно, за да се оцени тяхните качества. Номер 205. Но за мен не е важно, важно характера на кучета. Това са наистина много красиви кучета с отлични работни качества. Какъв е техният характер? Специално на това куче характера е много любовилен. Той много обича да го галят, да го гушкат и кученцето е много, много обичливо. Като цяло на породата, то не може да се определи точно, защото все пак всяко куче си е индивидуално, но иначе като порода са доста дружелюбни кучета. Какво още му предстои като развитие и обучение? Предстои му усъвършенстване, това, което е постигнала до сега. Има доста работа с това куче, но за възрастта си се справя доста добре. Така приключва и поредното мероприятие, което екипът ни отразява за вас. Днес бяхме в град София, за да заснемем изложба на Федерация по кинология за Европа. Успяхме да се срещнем с собственици на различни породи и да разберем какви грижи трябва да полагаме за тях. Надявам се, че за пореден път сме успели да ви бъдем полезни и сте се забавлявали в рамките на тези 30 минути. От мен Деница Чао и до нови срещи!